Изгубих сделка за 1 милион евро. Преди около година и половина с мои купувачи харесахме една невероятна къща. Тоест те си я харесаха, те направо се влюбиха в къщата. Къщата беше за 950 хиляди евро. Тук идва и една от големите грешки на купувачите, която беше да не оставят депозит. Успяхме да договорим условията и цената, всички бяхме щастливи и се разбрахме директно за предварителен договор. Който не знае какво е предварителен договор, това е официалното стоп капаро, след което се минава директно към сделка. За наша голяма жалост обаче, продавачът работеше с още няколко брокерски агенции. В деня на предварителния договор продавачът ни се обади и ни каза, че има хора, които му предлагат с 20 000 евро отгоре. Така му била казала другата агенция, с която работи. Моите купувачи за жалост реагират доста остро на това, тъй като вече се бяхме разбрали за абсолютно всичко и директно отказват сделката без въобще да правят коментар в цената. Сделката се разпада, а аз всъщност губа най-много, защото клиентите по някаква причина решиха, че аз съм този, който им извива ръцете и иска да им вдигне цената с 20 000 евро. Вече година и половина по-късно къщата все още се продава. Така че ако моите купувачи гледат, къщата все още е на пазара, не съм виновен, приемам извинения. С това видео искам да обясна на продавачите как могат да изгубят сделка за над 900 000 евро за по-малко от 10 минути, просто защото се доверяват сляпо на други агенции. Моите купувачи за жалост изгубиха техния, може би така наречен мечтан дом, а продавачът изгуби сделка за 950 000 евро. Аз изгубих едни сериозни клиенти и разбира се най-важното техните препоръки към техни приятели. Така че до всички продавачи, работете с между една и две агенции максимум, защото не знаете как може да изгубите страхотна сделка за по-малко от 10 минути.